Колко време гора въобще? Ето го дълги, а? Абе, как мога го отдалеча, защото е много близко? Абе, дълг. Как мога го отдалеча, бе? Майка ти не нормална! Ей, бат, ако не го изрежеш това със сладата, внимай какво прашва за... Мама ти ненормална! Изрежай! Знаеш, че ще става малко това. Чега. Друг, внимай какво прашва. Учи говориш на локация. Ей, ако го изрежеш, ще се скъса от всека. Ма тук не завода, да. Тук не е на завода. Само така и му свирни, като го изрежеш, ако го видиш. Просто това те дали ден на поветата, защото тук на долу е. Давай, да. Бата, изобщо си че ходиш с кола. Нали? И мине го сега. Чакай. Чукумян. Да. Идеш. Аз маме модела се виждам колива. Идваме, бе, да изрезай да си станеш нагоре. Тепа майката. Няма, няма. Его е. Как се спира се?